аплодисменти. Това е Антон Гаров. Заповядайте, господине, заповядайте. Мисля си за сцена. Мислиш си за сцена? Представяш Да. си как си на сцената и как пееш, така Да. ли? Какъв искаш да станеш? Искам да стана певец. Певец. И вече си станал певец. Тичам бясно аз по плажа, краката ми боси, водата. Още малко и ще се откажа, ще се просна на средата. Кой ме гони, някой да каже, любопитството ми ще ме смаже. Това ме разяжда отвътре сега. Има ли изход в тази земя? Дойде ли интернета? Май пускайте го, де. Чай трябва да звънна това. Айде, че заваля, ще се намокри. Ще се намокри, после какво правим? 02448, знам ви номера. Знам ви номерата. Сега изгонихме ли го човека? Ма пуснахте ли интернета на хората? Добре. Почвам да снимам тогава. Който иска да следваш. Още четвърти излезе. Колко сте, бе? Бе, колко човека пускате този интернет? Много. Супер, сега ще завали. Аз чакам момчетата. Скарлетите. Скарлетите, къде са? Къде са те? Тук ще направим интервю. Здравейте, госпожа. Брат, помагам на Джими тук да си се тъпне нещата. Иначе аз нищо не разбирам, брат, просто се правя, защото иначе изглеждам безработен. Защото и без това свиря на бас. Аз какво правя? Абе, пак ли ти? На живо, нали? Смотаняци, такива някакви оператори, само много грозно ме снимат. Грозно! Ма я снимайте по-хубаво тази жена, бе! Да умееш добре се правиш дейност. Симулираш дейност, това е. Сега ще завали много хубаво дъжд. Здравейте, госпожа! Здравейте! Здравейте, де! Здравейте, де! Здравейте! Махни, де! Минавайте си. Чакаме ни момчета от една група. Днес ще пеят на живо. Виж бе, чуй. На моя няма нищо. Виж, слушай, ти нали се занимаваш с интернет? Интернета ще им донесе една песен на всички останали хора, защото те са млада група, готина група и днеска имат концерт след малко. Отивай на Кинокабана. Това ли беше? Май сме... Да. Брат, аз доколкото разбрах, повечето ваши ме снимат така, как се чукате, защото точно в един магазин за почти. Идете на концерт после, искам да ви видя на концерта на група Скарлет. Наляво. Идват ли те? Чули сега, като дойдат момчетата да ги аплодираш малко, така да им кажеш? Колега, чуваш ли, бе? Така да ги аплодираш. Айде, аплодирай ги сега. Кажи браво, момчета, браво! Браво на момчетата! Влизайте вътре бързо. Оп, после ще ви взема вход. Аз днес седа така тук. Видя ли? Аплодира ги. Един ден те ще станат световно известни и ти ще си първия, който ги е аплодирал. Така, стълба към небето на успеха. Така. Само нагоре. Готово, минавай. Ма ти нарочно стоеше тук да те снимат, признай. Нарочно стоеше тук. Товаря си нещата. Товариш си нещата, лъжеш.
Айде. Чува ли сега? Да, чуй. Слушал съм го на живо, брат. На живо, не знам как, сигурно в модерния, брат. Влезахме тук, аз не им взех код, защото сме приятели и те също не обръщат внимание. Залепите се за поглед. Много внимание. Това е страхотно. Интервюто ще протече по този начин. Пълен игнор. Какво искаш? Да намести малко. Намести, айде. Пълен игнор. Чакай първо да обясним сега, защо Скарлет? Първо вие сте Скарлет, после ще обясните кой е, на колко сте години и кой си продава душата на дявола, защото ти започна с това нещо. Да. Това е определено лош въпрос. Лош въпрос, ама ние трябва да отговорим за първи път. Аз единствено ще имам удоволствието да съм чула този отговор първа. И така, ти кой си? Аз съм Мишо. Да, ти на какво свириш? На синтезатор. Ти си синтезатор, ти си на китара, ти си на баса, ти? Аз съм на барабани. На барабаните? Аз на китара също свиря и пея. Добре. И сега как така стана Скарлет? Защо Скарлет? Да, аз точно ще да кажа, че този въпрос е леко винаги вкарва в някакви неловки ситуации, защото няма някаква дълбока символика, крещи се зад това име. Къде дойде Скарлет? Реално просто си казахме, че звучи яко. Ама защо? Това е все пак героиня от един роман ли е или е нещо друго? Какво е Скарлет? Откъде? Трябваше ни име преди концерт, защото имахме дата за участие, а ние някой нямахме име. Тук е, че... Коя е тази Скарлет? Години. Да, и малко се побихте. Малко. Не, той гледа отстрани, той е съдята. Това коса, това е много. Аз му казах, че някой път, като заспиш, му отрежа опашката и така отзад. Не, вие не ми казвате нещо. Аз усещам. Реално погледнато, то в началото се усети така, че Да. пасва някакси на музиката, която свирим, чисто като то, нали, това е принцип на цвят. Можехте да си кажете Йорданка или Стефания. Защо Давно Стефания не е толкова благозвучно. Абе, някой някъде е срещал някаква Скарлет, признайте си. Не го гледам като цвят по-скоро. Така ли е? Да. Как се измъкват всичките, не мога да повярвам. Аз непрекъснато бутам натам да си кажете истината, но вие не искате. Добре, окей, ще приемем тази истина сега. И реално то с времето придоби някакво доста сентиментално значение за нас, защото все едно това е връзка към някакви спомени, концерти, като цяло музикално развитие. Чакай, вие колко концерти сте имали? Аз между вчера ги броях Колко от плакатите. Ама с примерно 26. Ама вие за това не се притеснявате днес от концерта? Нямате никаква сценична треска? Никакво притеснение ли няма някой нещо да вземе да си обърка или вие се покривате един друг? Не, това е срещна сцена. На него притеснението му да не се да ходи до туалет, защото... Тя е много близо до сцената. Случило му Ние се. така започнахме на една друга тема. Да. Много близо е, само 2 лева струва. Входа на мен даваш преди. А вие утре бързате да се прибирате към Бургас. Да, Вие фащаме от всички ли сте от Бургас? Да. И пътувахте? А всъщност той е от Изгрев всъщност. Така ли? Да. От Изгрев не е ли същото? В този смисъл Да, това е шегата, че просто е много далече и затова. Много е далече. Той затова така коса има, не може да... Не, той Ти от ли си Изгрев. от Изгрев? Значи ти си от Изгрев и дявола... нещата много се навръзват, между другото. Само искам ти кажа това. Ако го видите с цигулка, значи се е продал душата със сигурност. Мислиш ли? Аз по-скоро мисля, че с нещо друго би си продал душата. Според мен той ще стане сотаджия. Аз така го виждам. Какви са офертите ли ме питаш? А вие ще се оправите като група, аз вече нямам никакви притеснения. Между другото, днеска не бяхте ли на училище? Не, да, принципно, ама не. Те имат отсъствие някакви между Имате ли другото. отсъствия? Искате ли да ви ги извина? Значи искам един призив. Тук съм ги събрала момчетата, защото имаме интервю. Те трябваше да напуснат и да дойдат от онзи град в този град, вашия град, в нашия град, за да имат концерт. Моля ви да извините отсъствията им от 25-ти, нали? Да. От 25-ти нататъка до кога?
дайте си още Края на един ден. годината. До края на годината, което е все пак след няколко дена, нали, на 30. Защото те са творци, просто защото аз ви моля, мерси. Амин. Дайте си поговорим малко за музика сега, защото ние така може да си говорим безкрайно, обаче все пак как се виждате вие в пространството? Той е underground, гордеете ли се с това или ще прескочите ли оградата? За тебе разбрахме, ти ще си продадеш душата. Не знам. В смисъл, това е нещо, което времето ще го покаже. Ние си пишем песните, свирим концерти. Вие сами си ги пишете тия песни, Да. правите си концерти, излизате си пред публика. Имате ли си заклети фенове? Не съм сигурен, не съм чул някой да се заклева в нас. Не да се заклева, така е думата. Има някакви хора, които да, купуват си тениски, Продават ли се? продават се, Защо не ми продадоха донесохте се. подарък? Защото станаха само XS с някакви И те- детски размери. Добре, дебела ли ме нарекохте? Не, зряла, защото те са детски. Значи, вече му обидиха днес, защото Зукара каза, че... Аз му казах, че може би ще вали, той вика нещо ви заболяли. Но това е една друга тема, не се притеснявайте. Сега, как се виждате в музикалното пространство все пак? Какво ще се случва тук? Има ли андерграунд изобщо добре разработен в България, в който... Мисля, че е в процес на разработка. Виж къде ти е микрофон. Ние през цялото време го вкарваме. Ами това е много хубаво, да, между другото, аз харесвам. Нека си остане така. Защото ти изтръпнаха ръцете, нали? Не, просто така обичаш. Добре. Между другото, все пак това, което се случва с Самодива е доста добро. Това е причината аз да се съглася да участвам, въпреки че нали, нищо не разбирам от това, което вие правите. За мен това винаги е фактор да се съглася. Когато нищо не разбирам, отивам да разбера, защото съм любопитна. И искам да видя какво правят младите хора. Защото за младите хора в България в момента се говорят с какви ли неща, се занимават с глупости, наркотици, тъпоти, но не и че се занимават с изкуство и че творят и че пишат самостоятелно. Което наистина ме вдъхновява и това е причината аз да съм тук. Тъпотията е част от процеса. Тъпотията е част от процеса. Да, не знам. И това си майка филми, че ни изградише. Не, аз не говоря, че сега тук не сме събрали някакви светци. Говоря за това, че има някакъв имидж, който се създава за младите, с което аз и с моето участие в Самодива и с всички, които представяме, доказвам, че не е точно така. Че сте талантливи и сте готини и правите хубави неща. Да, цялата идея на Самодива е точно да придобие популярност сред младите, това, което правим. И самата музика, която творим. Да. И не само ние, ами всички артисти. Да. Якото е, че ни дават зелена светлина да осъществим песните си, да ги запишем, да имат клип. Примерно в нашия случай песента ни Слънчоглед, заради която днес ще представяме в концерта. Ама сега името Слънчоглед няма ми обясните. Както Ще го Скарлет. обясним, айде, ще го Добре, обясним. айде. Гордо, това е символиката зад името. Конкретно нашата музика бих казал, че е доста унасяща. Такава и е целта. Да. И се надяваме да постигнем точно този ефект. Защото лично за нас, аз смятам, че ние като седнем да свирим, се чувства доста космическо такова. Да, това е много хубаво. Да. Питам ви за посланието, защото един ден ще си гледате това видео, примерно след 20-30 години. Аз съм в космоса. И ще се сетите какво си говорите и тогава ще се сетите за нещо, което аз съм ви казала, че целта и посланието е много важно нещо. Нали? Сега сте малки и не знам дали си осъзнавате всъщност, че всяко изречение, всеки тон, всичко, което оставите след себе си като някакъв продукт, всъщност има много голямо значение. Независимо, пак го казвам, независимо дали си на сцена или просто си вкъщи и създаваш пространство за това да съществува подобно нещо. Аз съм на мнението, че ако си искрен в изразяването си чрез музика, защото то де-факто е това. Ти просто правиш отражение на душевния си свят. В случая чрез ноти, звуково и също може да бъде и чрез текст. Да, добре, тези комерциалните хора, които пишат неща, които ги карат. Те са от неговия отбор. Не, те не пишат. Те са откъде, как се каже този квартал? От Изгрев. От Изгрев. Така ще ги наричаме символично. Хората от Изгрев. Питам, защото е важно все пак. В смисъл, ако ти си много добър, талантлив творец, обаче ти дават готова музика и ти казват, сега трябва да си скъса пола, гърдите отвънка, косата дълга, да изглеждаш по определен начин, да правиш някакви хореографии, защото това се гледа, това се харчи. Какво правим? Тогава това послание как рефлектира
В случая реално не говорим тогава за творци, а по-скоро за някакъв продукт на някаква индустрия. Това искам да направим като разлика, да установим каква е разликата. Докато в начина, по който ние желаем, нали, пътеката, която ние искаме да следваме, е все едно да сме си верни на себе си и на това, което чувстваме, а не да ни накарат да чувстваме нещо, което е далече от нас. И според мен, ако се отдалечиш от себе си, това 100% ще като резултат ще се получи нещо не толкова очарователно. А това ли е признака за успех, всъщност, собствен? Да, със сигурност, нали, удовлетворението от собствените си песни, това, което сам си написал, е нещо такова доста важно в творческия процес. И ти дава сили реално да продължиш да твориш. И според мен е нещо, което допринася за постигането на тая радост от това, че си написал нали, съответната песен, е това, че си искрен и успяваш да не си преиначаваш. А какво е посланието днес, примерно това, което ще се случи с тази песен, което все пак ще изпълните пред някакви хора? Посланието какво е? Какво казвате с това парче? Ти го преживя, написа, създадохте музиката заедно, обаче какво искаш да кажеш на хората с тази музика? Искам да кажа на хората да се интерпретират песента, както да се я вкарат в собствения си свят, защото, нали, както казах, не е хубаво да си налагаме идеите един на друг. И всеки човек вижда, нали, реално едни и същи хора виждаме едно и също нещо, просто проблемът е, че го виждаме от различна гледна точка. Точно така. И от едната страна ще е сенчесто, от другата страна ще пече слънце. Много умни тия хора от Бургас, бе. Какво става? А ние къде сме се срещали с тебе преди това? В София. Какво сме правили? Аз реално това е, че от доста малък се занимавам с пеене. И сега тук виждам какво прави. Звука къде отиде, извинявайте. Какво пише? Всичко е наред, добре. И аз къде съм те виждал? И да, реално посредством пеенето, така се случи, че се срещнахме на едно коледно предаване. Къде? В БНТ беше. Аз съм работил в БНТ тогава и ти си бил? Да. Какво си правил? Пях една песен на Васил Найденов. Това е страхотно, ще го сложите ли после? Джули, не остави сама. Моля само на моето рамо. Кажи си твоите ръка, толкова на прасюни. Аз те моля, Джули, да бъдеш моя Джули. Бъди до мен сега. Това е много хубаво. На колко си бил тогава? Не знам. Малък си бил? Коя песен си изпял? Забравих вече реално. Това е страхотно. Такова, то беше май примерно, съм бил на 6 максимум. Да бе, браво. И се личи реално, че съм бил на 6. Говоря някакви простоти. Дето аз така говоря и от време на време хвърлям един поглед на майка ми на госпожата. Дали го одобряват или не. Кажи ми сега, ти си от Бургас, нали? Да. Добре. И си в първи клас най-вероятно или още не си? Не съм. Значи още не си започнал всъщност да четеш и да пишеш и пееш по този начин? Не, аз мога да чета. А можеш да четеш, сам ли се научи? Ами майка ми ме научи. Майка ти те научи, значи ти си готов за първи клас. Да. Добре. Защото и това го имаше там. То, примерно, комичното в ситуацията беше, че примерно аз на предния ден бях при баба ми и дядо ми. Да. И баба ми пуска някакви хитачки на Кичка Бодорова. Вика. Друг от българските изпълнители? Ами, Кичка Бодурова. Наистина ли? Да. Дай да ти стисна ръката. Браво. Добре. Това е Това ли много търсих качествено. да плоча на Кичка Бодурова? Да, и тя вика, това е много качествена музика. Аз не мога да кажа, че нещо съм супер впечатлен, нали, с цялото ми уважение. Да, разбирам. Вие няма как сега да разберете тая музика тогава, ама тогава все пак... Било е така модерно. Има едни времена от естрадата българската, в които има някакви невероятни аз съм голям фен на естрадата. Да. Но де факт това, което се случи... специално не, така ли? Не. С цялото ни уважение. Не, от естрадата Паша Христова ми е любима. О, Паша Христова, просто има най-любимата ми песен е на Паша Христова. Ще гледаме плейлиста му с българска естрада, това е велико. Плейлиста в момента, който четем, Хора и улици, Ти сън ли си, оставаме, добре, хубавата Джиджи. Много ми изненадваш, събота вечера, дали е така, безнадежден случай на Богдан Карадочев и Стефан Димитров. Аз и ти на Кристина Димитрова и Олимп Павлов. Това е Горано, това е Павлов. Чакай малко. Това е много готино. И Мария Нейкова.
Добре, де, какво те накара сега? Кажи ми ти защо тези песни, откъде? Тук ли си? Да. Да, само проверям. То реално много яко е за българската естрада от там, примерно 70-те началото, че нали, до голяма степен вдъхновена от италианската естрада и френския шансон. А сега, как се случват нещата според вас на българския пазар с българската музика? Със сигурност е нали, от англоязичните изпълнители вдъхновена. Има ли такъв изпълнител от тия, които са комерциалните, по-известните? Айде да не казвам комерциалните, защото ще се обидят, но по-известните, който наистина ви харесва как твори? От българските? Да. От българските... Де да знам, сега не мога да кажа. Това е малко сложен въпрос. Що да е сложен? Това е най-простият въпрос на света. Кой ви кефи? Аз цяло казвам, че моята любима българска група в момента е Стойност. Те не са комерциални. Кои? Те са просто българска. Чакай, не чух. Група Стойност. Как ме изненада. Не знам коя е тачка. Ама аз те питам сега. Ама въпросът беше за комерциалния... За такива, които са познати, които ги знаем все пак. Кой? Има... Моля концерт. Как ви го дичаме, брат? Като напитаха... Нищо, аз сега ще го плъгна. Да, за въпроса за по-известните български артисти, Иво Димчев е най-добрия. Най-добрия от всичките. Любима песен за Юбайо. Окей. Трябва да приключваме интервюто, защото дъжда спря. Аз съм го пуснала. Сигурно баба ми звъни, между другото. А не, майка ми. Стига с тия баби, значи кой казва да е баба ми ви голям фен? Защото... Ти ли беше? Да. Ние с тебе много днес имаме жесток разговор с теб, между другото. Това е, Да. трябва да е като комплимент. Това е комплимент жесток, аз обхващам всички поколения. Нали виждаш, бабата, внучето, всички са тук. Готина, разбира се, не само някакви готини хора ме харесват. Тя е готина, нали? Да. Ето, виж, създала е, все пак ти прескочил, нали знаеш, през едно се... Да не обиждам сега родителите ти, нали? Но ти си талантлив. Това е комплимент, по моя начин. Да, трябва да приключваме, защото вие трябва да отивате на сцената, след малко имате все пак концерт. Защо не се притеснявате, бе, хора? Това е много странно. Не знам. Нам ще е забавно. Ще е забавно, да, реално. Това ли е, когато човек е сигурен в това какво може и просто в следващата му стъпка и следващата крачка е да се забавлява и да му е готино? Това е главно според мен. Не знам, не бих казал, че ние сме убедени, че всичко ще мине по мет и масло. А ако не мине, много ви пука. В крайна сметка това е на живо. Пука ни, ама карате ли се после за това? Ти защо направи това или онова? Микрофона ще ни пребие. Ужас. Да, няма проблем, всичко е наред. Кълна се в творците тук от творческия екип. Какво беше въпросът? Няма значение, дай някакъв друг въпрос ще задам. Добре. Айде, аз съм вдъхновен така, иначе за който и да е въпрос. За който и да е въпрос? Да. Добре. За клипа май. Да, нищо не чухме за този клип. Ние ще го пуснем сега. Тук ще има един момент, в който ще имаме две включвания. Едното е твоето изпълнение на Васил Найденов с благословията на БНТ и другото е за клипа, нищо не знам аз. Клипа. Кой го направи? Кой го снима? Николай Петров и неговите приближения, така ако мога да кажа, приятелите му. Как беше? Готино ли да снима клип? Да, реално беше много яко. Нещо Да. много. Как се Беше чувствахте? супер. Странно ли беше? Беше ни много горещо. Да, между другото, нещо, което беше като заключение, защото ние трябваше да бъдем с костюми в първата част на клипа. И, не, реално като цяло в клипа. Това беше доста пагубно, имайки предвид жегата. Да. Не само за нас, но и за костюмите. Беше леко това пагубно. няма значение обаче в шоу-бизнеса, тия работи се случват. И какво стана с клипа? Къде се снима това? Клипа първо го снимахме в репетиционната ни, което беше леко компромисен вариант, ама реално се получи добре. добре. А къде е тази репетиционна? В какво репетирате? В една сграда, която има договор след 2 години да е бутка. Даже вече я заградиха, явно, защото сега са се задалили пари, заградиха я за бутането. Май да. Се тая, Ние така 2 години гледаме от ден за ден, така че 2 години са ни далечко. Да. Да, снимахме там, получи се доста добре, после отидахме на един плаж, шофьорския плаж. Аз го Дюни. знам. Да, той е супер як, защото е така Много е хубав. по-ученически е. Да, аз хода там. Няма много хора. По тази причина хода там.
И до един път, също, дето е такъв... Който е готин прав път, на който Да. се снима и от другата страна има едно поле, което също става за снимане, но трябва да се внимава там. Да, защото е леко и блато, малко може да стане може да се бела. пропадне. Клипа реално беше супер усещане като цялото като изживяване. Имаше доста спомени. Усети се като няколко дена наведнъж. И да, завършихме с една баня, така обща, комунална в морето. Така приключва клипа, така? Не, реално не е заснет в клипа, ама просто след клипа. Другия път. Да, може другия път да го включим сега, що не. Беше много яко да се изкъпем накрая в морето, беше освежаващо, защото споменах, че беше горещичко. Прави впечатление, че сте така, имате самочувствие, не се притеснявате, само ти спри. Защото просто влизам в този ритъм. Добре. Имате самочувствие, изобщо не сте, аз си представях, не знам, избягвам да си представям някакви неща и избягвам да се запознавам предварително с хората, с които ще говоря, защото много разчитам на първото впечатление и това е едно от най-важните неща. Вие сте абсолютно убедени и спокойни в себе си. Може би такива са творците, когато творят в екипи, когато наистина творчеството има по-голямо значение от всичко останало. Не сте суетни по този тъпия начин. Много сте спокойни, с малко имате концерт и си седите, само ти леко притреперваш с кръче, но това не е от концерт. Също това много влиза, че сме много близки приятели всички. Да. Като сме в такава обстановка, където сме много близки с Как се виждате след 10-15 години, примерно? Заедно, още като група? Като едно общо мормонско семейство. Той вече ще е с коса до петите. Разбира се, той ако все още той ще се е продал, тук ще имаме ангела, дявола, изобщо всичко. Аз се че направих много лошо впечатление. Няма такова нещо. Аз се погрижих за това, спокойно. Не, няма такова нещо. Аз и баба ти не сме съгласни с това. Да я поздравиш специално, като се прибереш. Аз си звъннах вече. Звънна ли? Трябваше да ми дадеш да говоря с нея. Аре? Дай ми, тия набери. Няма материя, давай ме 3%, ще стигна. Тия набери баба, тя ще каже нещо на баба ти. Сказваме чао на нашите зрители. Гледайте и другото ни включване на Самодива, между другото. Много ми е приятно да си говоря с младите хора. Много по-добре си говоря с вас, отколкото с някакви мои връстници. Но това е някаква друга тема, както и да е. Защото са много отворени и са много приятни, защото грам не ви дреме. Дай бабата сега и затваряме, ще метеме. Айде. Айде, чао. Аз съм разлика от много давно, май си. Една мешана салата. Една голяма ракета. Как беше? Много ми е топло. Това е песен за реклама за бюро. Да, такъв тип човек. Да, и той ни каза, сега искам да само една песен. И каза, пиши. Коя песен? Бубам се до мун. Тук сигурно това е жестоко хора. Вие знаете. Тръгвам си да бай-бай! Бабата звъни. Сега сме нов, нали? бабата. Ало? Бабки, обадим се от друг телефон, че нямам батерия. Да ти дам госпожа Мария Силвестър. Ало, здравейте! Ами аз работата нямам, че това ще е глупо.